След това аз фахам и днес ще играя Skywars. Мисля, че е епизод 3, може би епизод 4, не съм сигурен. И първо, ела тук бе ретард. То така няма да дойде. Бе, древен. Не ми говори така, моля та. Не. Така както видяхте от неймтага му, тук съм с Драган Матик, който е ендърмен и много ме плаши. Макар че в истинския живот той е по-нисък от мен. Далеч по-нисък. И тъпта част нямам ендърмен. Ясно е. Изглежда. Я не ми говори така бе ретард. Няма кое си видя такава. Сега съм още така. Тъде ще играме Skywars Teams Insane. И се надяваме да победим поне веднъж. Защото сме големи ретарди. С кой кит си? Gold Armor. Gold Armor, значи аз съм с този наковалният. О, на този мап аз съм загубен. Все едно аз съм бил тук. Така. Не, просто на Bedwars са по-лесни да се убият. Да, защото бях снимал един клип на Bedwars. Който ще... И бях екстремно агресивен, убих около 13 души. Да, си от тук ще играя като пълния ретард. Най-вероятно. Дай ми панталони, бе. Ето ти. Искам панталони. Добре, дадох ти. Искам гащи. Строй дракона. Чай, аз всъщност не съм добър с лъка, ето. Я чакай аз да си да правя едно шарпнес 2. Стреляте. Оп, боже. What? Той е full diamond. Да, той е ръща бит. Абе, да биш, аз съм много добър с лъка, брат. Мислих, че си по-добър. Вземи този речен. Опа, се байте оцелих. Сега ще да дойдат. Бих им скочила ме беше бе, така че не... Герой Дженкинс! Лака баус. What the fuck, то как те убие така от нищото, бе? То с малко хак. Силно лекичък. Само маничко. Да, да правим втори път. Втори опит. И ще играем докато... What the fuck, това е бъгнато. Как слязох тук долу? Бъгнато, всички сме долу. What? Така. Аз имам оня чест там. Добре, аз имам долните това. Ще играем докато не победим. Клипът може би ще бъде двучасов, защото ние сме големи ретарди. Така че... Аз съм по-голям сега. Настанете се удобно. Пак имам панталони за теб. Този път и обувки и диамантен меч. Какви обувки, какви диамантени вече бе? Ето ти обувки, ето ти панталони. Ето ти диамантен меч. Дойде тук да сме приятели, бе. Видите ли го? Дойде тук и не почна да ме биеш. Вземи то. Добре. Драконе. Сериозно, драконе. Тук някъде имаш един енчантинг. В твоите честове не. Моята е превърши. Чакай, не на мит. Може да има енчантингове, аз може да си направя Sharpness 3. Има ли? Ами ако има енчантинг, да. Yes, има и необрани честове. Добре. Найс. Че аз лично не съм убрал. Драконе, върни се! Късто! Върни се! Добре, връщам се спокойно, дишай. Coming home. Прибрах се. Ей. Само сериозно. Искаш да ме лимитираш? Имам толкова много шарпнес мечове, че мога да си направя толкова много обикновени мечове, че би трябвало да успея да си направя шарпнес няколко. Шарпнес няколко. Аз им шарпнес време, между другото, като. Стоят към нас. И афака отидох бе. Уоу, то сполудя по едно време. Бързо, Реджен. Идва ни. Не успях. Бе, пак стабнаха го. Айде сега довършим този. Той е последния. Давай, чакай малко. Това беше най-бързата победа. Не че най-бързата, ама ние хубаво победихме. В Госта знаеш ли кое е? Че не успях да се енчантнеш преди това. Не, че сега клипът трябва да е много кратък. Така че играем докато не победим втори път. Добре. Така се прави. Възможно да съм станал твърде агресивен. Да, той е прекалено агресивен. Трябва да се оправиш. Вижте Bedwars клипа, за да видите колко агресивен стана. Не си удалиш карикачо, защото може да не съм го направил, аз дори сега не знам дали снимам. Дай сега споменавам един клип, който няма да качиш. Да, спомена. Той точно не си удалиш.
Сериозно отиде долу. Да. А горе се млатат. Добре, какво ги е пил от мен? Не знам. Имаш ли стрели, аз съм лъка. Да, за стрелите. Ето не си ми стрели. Сериозно ли ме заключи? Има дупчи си, бе. Ще графика за малко. Не, ти Африка застана на най-доброто място. Не е честно той защо е Африка. Той като застане Африка много мраз. Така, хоп. Добре сега е безопасност. Ама дори не ми даде лъка. Това е много лошо, аз сега ще умра. Върнах се. Хубаво, имаш ли някакъв реджен? Не, имам само обувки. И яйца. И 3 кирки. Човек, умрях. То само яйца ли ще ми стане? Довършим. Вау, за теб. Не. Нямах шанс да довършиш другия. Между другото, ако не беше отишъл Африка, щяхме да биеме, ако ми... защото щеше да ми дадеш лъка. Ама... О, този мап. На този мап губиме... Опа. Я да ви тръгвам да ви дали записвам, добре записвам. Аз отивам долу. Отивай си където си искаш, аз отивам мен. Insane modifier none. Искаш което ми даде нещо, което... Долу имам лъка и стрели. И Regen Potion. О, благодаря за шапката. На мен не ми тя. И имам и лъки за тебе. На мен каквото ми дадеш, аз това ще приема, защото аз нямам нищо, аз съм пошлем. Добре, ето ти гърди, ето ти обувки, ето ти още лък, ето ти повията стрели. Без панталони! Ето ти диамантен меч, нямам панталони. Аз съм диамантен меч, аз съм диамантен меч, брат, аз съм шапта с двойка. Добре. Аз съм шапта с единица. Така, и гледай, сега. Ще ставя ли паркур бастъри? Не. Че ти наистина? What? То е възможно. Идва ти в гърба, ще те гръбна. То сме. То не трябва ще го бутаме. Как го пратиха в телевизия? Да, той е Regen. Но не ми трябва. На мен ми трябва, заради това го прави. И то чуп е възможно. Истина? Да, всички джъпове тук са възможни, поне повечето. Ако си добър в паркура, даже ще мога да отидеш да ти без да си поставяш блокове. О, как е пих кила! Дабл кил за Dragon Matic. Нищо. Добре. Оп, здравей! Какво ще така да... Как си днеска? Какво ще да говори така с това здравей? Много ме дразни. Аз ще я събетна... Аз ще я събетна във войда. Не бе, ретард. Защо ме събери с Flawless? Не съм, той те замери. Добре, тогава се връща. Айде бе, убих това оди дето ти се бета да кажа, седър пело го убих. Добре. О, аз съм с добри брони. Аз съм с чит. О, да. За тебе аз съм много добре. Ти и без брони си... Чакай, имам ти нагръдник, заповядай. Диамантен? Да. Вау. Готово. Аз съм по-злел. Да, всъщност. Много браза хората като пускат джубоксове. Тук има ли наковано? Уа, победихме. Не се бедава войда. Добре, ще играме до трета победа. Равни килове. Играем до трета победа, защото сме големи ретарти. Добре, какво стана с нас? Преди бяхме дубове, пък сега сме изненадващо добри. Не, аз съм изненадващо добър. Ти още си зле. Също, по-скоро аз не съм се променил, а ти си станал по-добър. Да. Айде пак отивам долу. Аз имаме този начин. Много бе стар да не ни атакуват сейта и така в началото. Кибер Хиро. Какво яко има Кибер Хиро? Добре, веднага получих шапка. Имам и енчатих тейп. Имам ти енчатих тейп. Яш Poison. 2 пъти поет си мислех Poison-а. Качи се по-бързо горе бе, брат, ще умра. Горе съм. Давай стрелни ме ето. И никаква броня. Заповядай. Заповядай. Ау. Ръщ. Ти мъртъв.
И то смъртъв. И ти ще бъдеш мъртъв. И сега смъртъв. Когато мога само да спами се откъват. Да, не си направи това. Най-лошо, че той е фулайер. Това ме стреля. What the fuck, откъде те от... Ти ме стреляше отзаде. О, боже мой, като всичките атакуват теб. Ей, да, това доста често се случва в Bed Wars. Ти така си мислиш. Някакси се трябва толкова различно, като компютъра ми не преигрява вече. Не си свикнал с това. Между че бях качил 2 клипа в един ден, само и само, защото бях много хайп. Пак ли ще си толкова хайпът? Не, няма качил 2 клипа поред, брат, аз да съм луд. Добре, оставам ти гърди и... Гърди, добре. Добре, къде отиваме сега? Стой бе, първо вземи е това. Добре. После ми кажи какъв ти е меча. Диамантен шахмас. О, благодаря. За какво се зачулих? Ей, това е подарък от мен. Епе. Как мисля? Вижте епик блок, бат. И това е възможно да се скочи. Чак. Направи го. О, бага. А падат ли те? Ами да. То с тия не са железен меч, ти. Вау, то с брадата как ни размазва всичките, брат. И тебе те остави на... Пи си дека в реджет, че ще умреш. Ако имах. Я стал положително. Йогурт Иван. Вау, какво има йогурт Иван? Не го оставих, нали? Да. О, здравейте, как сте? Дай ти какво е. О, пи ми идва, Джиджи. Па да го поисна накрая. Да, стига ми, че го отрових. И то като те убият, това е наказанието. Да. И това тук е възможно да се скочи, ако си в блок плейсър. Да, блокплейсър. Ама ти не си. Ние с Слай, знаеш колкото се тренираме, ние сме протата на блокплейс. Добре. Отивам долу. Юху. Имаш ли енчантинг? Нямам. Много лошо. И той пак отиде афка. Не просто заглушил. Томе си. И Слай, гледаш ли сега? Про, брат. Няма да ми стреляш, приятелите. Дабъл кил. Драколе? Той е мен. Значи съм сега сам, а той е заглушил, което е още по-лошо. Така, сега ще ме разбиете много хубаво. Умрях. Така. GG. Не, готов ли си? Напиши ми в чата, ако си готов. Драко не е. Драматик. Това ще го приема за да. Така. Сори. Някакви идиоти пишат сорите. Така. Някакси винаги ми е било много странно, като той не говори, а аз трябва да говоря. И своята ми е много странно. Но, докато не победим, няма да се откажем. Трябва да направим поне 3 победи. Идвам долу. Не излизай. Отиваме да се заключиме. Кой ще каже защитата? Време да са енчанти. Sharpness, добре. Така, Projectile, това не ми харесва. Protection, това вече ми харесва. Ето ти левели. Ето ти и още левели. Студка дас! Виж бе, аз спасявам животи. Аз между имам Sharpness 2.
Абе, тая нямаше ли панталони? Така. Готов? 3 до 1. Go, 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 go. Speed build master. Ай в гръб. Подпалих се, подпалих се, подпалих се, подпалих се. Във вода, във вода. Така. Много е странно как той, вижте го, той играе, но не говори. Винаги ми е било много противно, като така играе. Не мога. И в ето си си говори, си виж, че са пред тарта. Така. Имам стрели за тебе. Не бе! Очевидно отиваш на самоубийствена мисия. Ей ти една кийка, ако искаш. Ще ти помогне. Добре, че се взе обрадват. Те ще изкочат отгоре. What the fuck? Ама аз съм жив. Долу да не умреш. Иска да победи. Не. Фък, защо умираш? Къде е той? Ето го долу. GG. Така. И това беше следващия епизод на Skywars. С здраве, Ватик. Мисля, че епизод 3, не съм убеден. Ще видим накрая. И до скоро.